Проектът Valkyries е с предназначение за разработване на технологични решения в подкрепа на стандартизацията и хармонизацията на процеса на оказване на първа помощ, обучение, поддръжка, логистика и дистанционно централизирано координиране на екипите за реагиране при кризи. Първо имаме около 10 дена силно валежи с висока интензивност, които на първо са на реката се е повишило нивото, след това язовира се е повишило нивото. В същото време имаме земетресение, което мисля, че епицентъра беше на около 10 км от тук. И в резултат на това земетресение се спуква язовирната стена. След като се спука язовирната стена, за 4 часа, съгласно модела, който колегите от БАН са разработили, Българска академия на науките, залива по устието на реката и стига до Гърция. Тоест имаме комбинация от няколко нежелани фактора, земетресението и доста разрушени сгради. В същото време на територията на Сандански почиват доста гърци, дошли са на почивка, и имаме много жертви. Тоест така започваме. В учението участват и курсанти медици 6-ти курс във Военномедицинска академия, които се обучават във Висшето военноморско училище. Учението се състои от 4 сценария, като този в България е втори. Следващата част от учението ще се проведе на границата между Словакия и Австрия, каза координаторът на учението. Проектът стартира преди година и половина. Първоначално ние изучихме какви са процедурите на ниво Европейски съюз и правилата на държавите за синхронизация. След това открихме известни недостатъци, като предложихме на комисията те да бъдат подобрени. Затова ние тренираме и подобряваме тези процедури. Една от целите е да тестваме тези процедури. По този повод създадохме 4 сценария за възможни бедствия. Този, който е в момента в Сандански, е вторият. Първият беше на границата между Испания и Португалия. Проектът включва и представители на структурите на МВР и на местната власт.